Какво ще на Хелуин? Да ще бъде из гостето. Аз този празник не го познавам. Защо? Много детски, аз не съм много силен. Кой ги Ще празнува? Последно бях на Хелуин преди 15 години сигурно. Кой ги празнува да, тези Това работи? ти е бе? проблема, реално. Ама не, той е чувството, нали, за страх, да сте заедно, като традиция. Еми, да, никой не е казал, че трябва да тропаш на къщите и да Абе, искаш. Павеле, нямаш ли някоя страшна история да ни разкажеш? Ако всички са съгласни, да. Стиг, само да не е някой много страшно. Споко е. Ако оцеле, оцеле. Добре тогава. Край реката стои старата гора, дето дъхът ти е по-студен от сутрешната мъгла. Там живял особен човек, който вярвал, че може да пресели душата си в дърветата и да живее вечно. Един ден група дървари се опитали да изсекат любимата му гора, но смахнатият отшелник се съпротивлявал свирепо, като диво животно. Оставени без избор, дървосекачите за първи път посекли нещо различно от дърво. Но земята не приела душата на клетника. Не. Земята го поела, корените го обгърнали, а клоните прегърнали. И той вече не бил нито жив, нито мъртъв. Когато човек влезе в гората, въздухът се сгъстява, сенките се протягат, а измежду стволовете нещо те наблюдава. Всъщност мястото, където клетника губи живота си, е точно тук, под това дърво. Местните предупреждават: не стой дълго на едно място. И не вярвай, че това, което стои неподвижно, ще си остане така. Мале, направо настръхнах. Иво, моля спа при тебе тази вечер, че много ме е страх. Стига, брат, то дори не беше толкова страшно. Да, бе, да. Нали те гледа как гледаше това дърво? Все едно, още малко ще да вземе. Аз уважение към разказвача. На вас май ви е забавно, а? Обаче дървото в действителност е като живо. То може да запомни този, който го е наранил. Това дърво ли? Богдан, Ара да какво видим правиш? дали ще ме запомни. Не, чакай, това стига, не е добра идея. Богдан, не! Чухте ли го това? Павле, стига си се правилно страшен. Всички тук знаем, че това са пълни глупости. Аз ще се прибирам. Павеле, не дай. Искаш да се разходиш с нас? Не, вървете без мен. Аз ще ви изчакам в къщата. Нощно време, след такава история. Уникално. Хора, представете ли си нещо ни дебне в момента? Ти сериозно ли се върза на историята на Павел? Абе, Иво, Про мен ще си въобразяваш. Давайте да вървим. Павеле? Това ти ли си? Момчета? Остана! То не се движи. Иво, бягай!
беше там? Това не беше живот. Какво става, момчета? Много бързо се прибрахте. Павел, не знаеш какво се случи. Сигурен съм, че го видях, човек. И аз го видях. Посвети го с фенера ми няколко пъти. По-спокойно, за какво говорите? Чудовището! Какво чудовище? От историята ти. Не го ли видях? Не. Но сериозно, защо се забавихте толкова? Не ни ли чу какво ти обяснявахме до сега? Горе... Май успях да ви попаша, а? Елате да ви покажа. Та-да! Това правя в последния един час. Ей, какво става? Стигате, защо сте толкова вкиснати? Просто как да ви стресна? Абе ти нормален ли си, бе? Ей, стигате, какво с толкова? Къде е светло? Историята ти е истина. Това не е възможно. О, така ли? Кажи го на Светла. Отново питам, какво се е случило? Изяде я. И когато погледнахме гадината, тя стоеше напълно неподвижно. Тук е! Чакай. Богдане, ти каза, че е стоял неподвижно. Точно като в историята. Бързо, всеки да застане на прозорец. И това с какво ще ни помогне, Павле? Не дей да вярваш, че това, което стои неподвижно, ще си остане такова. Чудовището не се движи, когато го гледа друго живо същество. Богдане, ти чу ли нещо? Да. Какво беше това? Иво, ти? Иво го няма. Богдане, трябва да видиш това. Това, нали не е... От Иво ли е тази кръв? О, не. О, не. Иво. Иво. Кажи нещо.